Ето ни го нашия лагер. И там има лед за уискито, само го няма уискито на Николай, примерно. Готвим вече манджата. Върви всичко с пълна сила. И какво ще ядем? Ще кажеш ли, Тонио? Ами, каквото готви Гошо. Ема аз ти казах какво ще бъде. Кажи какво бе. Значи спагети. Пече го няма. Тук е. Виж там е нещо гориво. Няма, котлончето е тук. Не бе, да ни напали котлончето. На мокри ми е с падрилата само. Ма има нещо още там. Някаква пръчка. Има, да, клечки за суши се носи, ето. Клечки за суши. Да. Така че, ако успеем и да го направим и без да фотографа, оператора да прецака нещата, манджата. защото в момента вече половин час правим видеоотлет. Да. И ще идем. Ако ние ще лягаме гладни. Добре. Виж, тък му беше много водата. Как ще много Бях сложил едно канче с лед е твърде много количество за макарони италиано. Тъй, че и там е манджата. Тъй. Ето на нас. Ето го Тонио. Катерим по ледника. Ледник не по снега. Да е по снега. И 2 минути е там. Ето го Тонио. Той е с котки, аз без котки. И продължаваме смело нагоре. И имам Ло Пиколо. Ето го, началото на нощта. И там долу. Не там. Така. И нататък. Хайде. И трябва да отидем догоре. Там трябва да отидеш да вземеш въжето. Ей тук. Един. Хубаво, ама. Не. Точно зато и става. Ето, на вечера днес имаме само хляб с шарен сол и чубрица. Някъде там бяхме. И сега ще спим. Тяхно време не вълнува. Както нашия си. Сега е 9 и нещо сега. Не, само 9 се вече. Не 8 още. 9 нещо. Значи вече 9. Тук ще спим. И утре продължаваме нагоре. Евентуално, да. И тук спахме вчера. Ето на по-лесната за спомен в канчето. Е там канчето, като
Някъде там горе е Тони. – 28 часа и 45 минути след началото на маршрута ми останаха, може би, около 7-10 въжета. Тони сега в момента минава едно от по-трудните неща и продължаваме нагоре. Ето къде сме. Не се вижда много, но сме за там. Оставям спомени да има. Ето там е Тонио. На едно от поредните въжета. Това е ставанче. Идваме от там. Голямата цепка. Там започнахме преди 30 часа. И това всичкото го изкатерихме. Да, продължаваме. Ето го Тонио, води към най-накрай. Към камените на Касин, които ни чакаме от 32 часа. Поне да ги видим. Край. До Тонио най-накрая се е набрал в камените. И там е Тонио. Останаха ни 4-5 въжета. Ето наоколо. Покъде ли? Къде идваме? И сме 33 часа и 54 минути до момента. Какво искаш да снимаме? Ами нищо, втория лагер. Кошката спа без палечова. Аз не бях се палечувал, обаче без фолио. И беше ли хубаво? Ами, вятър духа доста. Еми да, знам, фолиото го спира. Фолиото го спира, но тук не можа да спраха нещата. Да. Двамата бяхме седнали, полулегнали. Не, такава тераска, където... Дето може да се береш само да седнеш. Да, и да паднеш. Това ти я учихни, защото надолу бяхме само висящи. И остана още малко да се изкатерим. Аз пак пътят до ето с камък. Около 4 километри има хора, които слизат от ръба вече от половин час. Е там горе върха. Имаме още малко. И вчера вечерта правихме, забих 2 клина, за да мога да стигнем до осигуровката горе. Малко поправихме нещата. Добре. За маршрута. Значи, когато се излезе от кое въже? Не знам. Последно. 19 въже. Да. Когато се излезе, веднага завиваш в ляво от камините. Дясно! Дясно от камините, да. Дясно от камините завиваш веднага и като завиете се вижда един клин. И от този клин нагоре има още 2 клина сме забили, за да може да стане по-комфортно катеренето. Вчера единият френд, докато бях вечерта, ми се извади докато забия клина. Добре, че бях сложил още един до него. Добре. Ето. Ами то е. Продължаваме от тук нататък. И там е залеза. Изгрева. Трети ден катерен. Да. И скалите не свършват. Полека. И той ще става. Няма вода. Да, записвам. Няма вода. И храна. Няма храна. Вчера взяваме последната консерва. Пълнихме вода от това. Един лед. От един лед, добре, че го намерихме. Господ се смени над нас. И поне има някаква вода. Която я изпихме. Когато я стигне. Малко мръсне леда, ама перфектно беше. Иначе нямаш да мога да стигне до тук. Или поне ще е много дехидратирани.
Нито сега има много вода. Останаха още... Останаха още... 10 грама. И аз почнах резервата вече. Ти почна ли? Да. Ами аз имам сигурно още 30 грама вода. И Продължаваме. продължаваме. Щом се почна резервата, надявам се да горе да намерим сняг, да може да направим същия номер, да напълним камелбаковете с сняг и да напълним камелбаковете с сняг. Вчера подредихме всичко и сме вързани на терасата. Не вземем да паднем тук спим. Напълним камелбаковете с сняг, за да може да пием през цялото време. Съм ползвал той нещо. Много се зарадвах, като намерих този сняг. Добре. Друго какво да кажа за маршрута? Нищо. Където мога да се обърка, го объркахме. И те много трябва. Колко часа каза? Секунда, сега ще видим. 52 часа и 45 минути. Ето, вече сме на върха. Остана само да слезем, не знаем на къде и колко рапел ще правим още. На няколко пъти останахме без вода. Добре, че имаше сняг да живеем, защото иначе ще да викаме хеликоптер. И сега сме на сняг, от 2 дена сме на сняг, впрочем. Ето докъде стигнахме. Най-накрая слязохме от Касин. Тонио е ето там горе и се кани да слиза. Аз успях да стигна до тук и после подупи, съвсем осезаемо до края. После трябва да прекусим и тези рекички и продължаваме надолу към хижата, която е там някъде. Сега ще кажа, ...57 часа и 32 минути, откакто тръгнахме. Вече съм на земята. Ето го Тонио, слиза вече по последното въже на Касин. След 57 часа и 40 минути продължава да слиза. Ето къде се намираме. Има доста сняг. Сега вече сме в италианската част. Официално сме имигранти. Пресекли границите и ще търсим възможност да се върнем при колата, която е в Швейцария. Ето откъде ме прекарва Тонио. По най-прекия път. И къде беше пътеката? Сан Мартино за хижа Дже нещо си.
края на август месец Тоню са парзаля бескици. Ето ги и прословутите плочи, които трябва да изкатерим. И отиваме там горе, където свършва леда. Соло. Ето на нас откатерихме, вземайки си последната екипировка. Соло, надолу. И сега ще ви покажем плочите, за които споменаваме постоянно, като са много готини. Те се намират и там долу са плочите, през които се минава. До там и още малко по-надолу Соло са катери. И сега продължаваме надолу смело. А отдолу по плочите има порядка на 200 метра пропас. Да. И е много готино. Що Соло, защото друг начин май няма. Освен с хеликоптер. Не, на рапели е така. Има някаква... Намерихме някаква рапелна установка някъде горе, но не знаем докъде стига и къде продължава. И какво трябва да се прави. Ние днеска сме без въжета и че продължаваме си надолу. Ето ги и Тони откатерва, да? Някой дива козичка. И ето ги плочите, където се минава през тях. И после нагоре. И сега слизаме надолу. Ето ги плочите. Слизаме надолу. Чакай да дойдете. Не. Чакай малко. Абе, айде бе. Виж колко е равничко. Така. И ето го Тони как слиза сега. И ако се хлъзнем, отиваме там долу. Или под леда, което е още по-лошо. Но там няма да не... И за двете изде. Добре. Сега тук ще прескачим или ще минем през леда? Искаш да минеш през леда ли? Да, защото мисля, че минава. Ами ние отде дойдохме тук. Абе виждаме, аз ама... Ние отде се качихме, не се сещам. Айде ще минем тук. И тук ако паднеш, отиваш и там някъде, дето може и да не те извадят. Ето и къде ще се озовеш, ако случайно се хлъзнеш от плочите. Ето ги за последно плочите.